Господине, как се казвате ви? Марио Скиров Гаврилов от град Монтана. Преди месец и нещо ви преглеждат, не? Да, може би 40 дни. Добре, 40 дни. Открихме, че имате камъни в злъчката, нали? Да, да. Знаехте ли, че имате камъни? Не, до сега никога. Не съм и ходил на лекар. Така. Дадох ви билките, колко камъни изкарахте? 16 камъка, около 6 беха колко ноти. Големи. Големи като сантиметър и нещо. Да. Добре, имахте високо кръвно. Да, и с кръвното ми се нормализира, чувствам се по-добре, значително по-добре. Сега остава само стягането в сърдечната област да оправим. Да, тук имам нека. Това е очитовидната жлеза и това ще го оправим. За друго жлеза. Значи може да се лекува кръвно. Да, да, това съм съгласен с биоколечението, винаги съм бил съгласен. Иначе цял живот трябваше да пиеш хапчета. Да, да. Днес от миналата година почнах да подигам високо кръвно. 2 години съм. А сега колко е кръвното? Сега е нормално. 85 на 120. Супер, идеално. Добре, много ти благодаря. Аз ви благодаря.